Идеята в началото беше да бъде един малък учебен център, в който да се тества работоспособността на хората с интелектуални затруднения и после първа да им търсим някаква работа другаде. Чак тогава се сетих, че бих могла да ги назнача по такива програми, които всъщност работят от доста време. Въпросът е доколко ги има и доколко са добре написани. Те ме научиха, показаха ми и аз веднага се научих. Един мой работен ден преминава тук, продаваме, помагаме си едни на други, нали, през деня, събираме се сутринта, за да се разберем каква работа ще се свърши за деня. А щастлива ли си в чудната градина? Много съм щастлива. Работя в чудната градина. Вече стана 1 година. Такава работа не съм работил до момента. Много ми харесва. Това е най-голямото предимство, защото можеш всичко да научиш, всичко да правиш, учата на нови неща. Това е място за работа всъщност, но ние показваме, че всъщност те могат да се трудят и с малко помощ и подкрепа биха го вършат не чак толкова зле или поне не по-зле от повечето хора. Това беше другата по-голяма цел от това да намерим работа на няколко души, защото знаем, че това не оправя проблема на хората с интелектуални затруднения въобще. Оправя, да речем, проблема на няколко души, но ние искаме да покажем добрия пример, че това всъщност е възможно и че в тях има потенциал. Не мога да ви опиша каква е промяната за някой, който е живял в дом, някой, който всеки четвъртък ял зелен боб и изведнъж, нали, да има заплата, да има лични средства, да може да влезе в магазин, да може да си избере това, което иска, колкото и безумно да е то, кой от нас не е правил глупави покупки. И защо не да мечтае да стане шофьор, да учи с приложения закона за правилника по пътищата, да става все по-добър, да не прави грешки в приложенията, да има мечти да си купи автомобил, да живее сам, да се ожени и да има деца. Ето това е промяната на практика.